Здравейте! Радвам се да ви видя. Благодаря ви, че сте тук. Както Северина ми напомня често да казвам, вие сте събитието на всяко наше събитие, защото книга без читатели няма. Тя не съществува. Тук имаме една книга, която вече си е намерила читатели, но сега се срещаме и ние с нея. Официално, неофициално преди месеци, още година. Преди година сме се срещнали с книгата. Гостува ни Данила Райчева с нейната дебютна книга "Една и съща жена". Преди всъщност да прочетем, добре дошла и благодаря ти, че си при нас. Добре заварили. Много се вълнувам и се радвам, че съм между двама ви. Вече от другата страна на близък прочит. Нямам търпение да видя на къде ще отиде разговора. И ние нямаме представа на къде ще отиде разговор и нямаме търпение да споделим това очакване. Никой от нас не знае къде. Нека да започнем. Благодаря на всички, всъщност, които успяха да дойдат днес да ме уважат. Благодаря ви, че сте тук с нас. Зоя. Кисел нрав имаш, Киргано, рече ми баба Зоя и продължи да плете. Като черезен лимон ти е залепнал на езика. Замълчах си, не исках да се карам с нея, за друго бях дошла. Виждала ли си Боян? Не се е прибирал, още не. Защо? Не ходи ли вече при Митко в джията? Огледален поглед имаше тази жена. Не виждах нея, себе си виждах в очите. Сигурно е в кръчмата с останалите работници. Баба Зоя замълча за секунда, остави зеленото кълбо с прежда и взе черното. Новата кръчма на площада ли? Дето я отвори и нарадуло малката щерка, как и беше името? Вихрема. Името се изстреля от устата ми като черешова костилка. Боян трябва да си дойде всеки момент. Просто търпението не ми е голямата сила. Това е. Баба Зоя се усмихна. Не ти трябва търпение, Гергано. Ако е опряла работата до търпение, по-добре отскоби Василека от пред къщи и лягай на негово място. Нищо не разбираш. Гласът ми излезе сякаш изпод зъбите на резачка. Резачката, с която Боян разрязваше зимните дни на две и ги нареждаше да съхнат под сейванта. Да не се затлачва коминът. Той така се затлачваше. Едно нещо, ако не му оттръскаш чернилката от време на време, не дей го чака да диша спокойно. Ще хрипти и ще се дави, накрая ще огасне съвсем. И с хората е така. И с междухорието. Онова тясното пространство между двама души, дето трябва да, като огън, да се пази. На него викам аз междухорие. Ако вземе да се разтегна настрани и да расте, тутък си ще се намери от някъде да се извие някоя вихрушка. И докато се усетиш, вече е огаснал. Странични вихрушки колкото щеш. Вземеш ли обаче много да го свиваш, почва да се души и пак гасне. Затова не му се бъркам на Боян в работите. Баба Зоя пусна плетката от ръцете си и ме погледна. Очите й ме забодоха като куките, с които 2 дена се мъчеше да преправи старата жилетка на мъжа си. Гергано, от колко време се знаем? Аз какво те питам, ти къде ме връщаш? Рекох и понече да стана. Отговори като те питам. Изкръца на своя ред тя и аз седнах обратно. От погребението на дядо. Колко години са това? Бях на 5, не, на 6. Значи 27. За 27 години да съм те лъгала, не си. Като не съм, сега ще ме чуеш ли какво ще ти разправя? Пак после ще си идиш у вас и хубаво ще си помислиш какво нещо е търпението. Знаеш, че с дядо ти бяхме женени на времето. Знам. Напуснала си го, защото си го хванала с баба. Мълчи. Хубаво ми каза от какво разбирам и от какво не. Сега ще слушаш. Усетих как страните ми се запалиха от срам. Не го казах. Не казах нищо повече.
Облегнах се назад и притихнах. Дядо ти Филип го бях виждала на една сергия за расът по сбора. Ягоди продаваха в баща му. Ние ягоди имахме бол. Ама като ме видя майка, как се усупвам около него, прибра се от дома и придума татко да вземем 2 щайки. Той, като излезе на площада, застана на неговата сергия и го премери с поглед. Така мереше товара от дома преди да нареди тухлите. 2 години обхождаше краищата му, докато го завърши. Накрая викна майка и я сложи да седне отгоре. Видиш ли, каза, колко е здрав. Ако щеш и хоро играй отгоре. Няма да мръдне. Толкова хубаво съм го измазал. Само дето дядо ти Филип не беше от тухли, а от речни камъчета. Ситни и заоблени. Не знаеш кога ще те подхлъзне и на къде ще те завлече. Баща ми нищо не рече тогава. Нарами щайгите и се прибра. До 2 седмици вдигнахме сватба и заживяхме в къщата, дето сега живее баба ти. Нашите я купиха от един търговец, който се канеше да заминава за Германия. Чу се после из село, че си изпила къла по някаква украинка, взела му парите, паспорта и го оставила на улицата в Берлин. Не го видяхме повече. Заживяхме с дядо ти Филип. Гладни години бяха тогава, но криволяво взехме един бус втора ръка, колкото да пътува с него до града. Товареше вътре расът, зелки, лешници, яйца. Нарежеше се по-тъмно на сергията на пазара и пак по-тъмно се прибираше. Душата на човек е хлъзгаво нещо. Не можеш да я подравниш спрямо другите. Животът на всеки се събира в знака, който разделя годината на раждане от тази на смъртта му. И всеки го избутва по своя му. Има хора, дето стърчат между двете дати, горди и наперени като удивителни. Баща ми, Бог да го прости, беше такъв човек. На пръсти се надигах и пак не можех да му видя очите, защото все към небето гледаха. Не човек, ами пътен знак. В него да се удариш, до земята да го огънеш, той пак ще е прав. А ти ще плащаш. Има и хора, на които живота им минава равен и отсечен като железопътна линия. Много такива познавам. Цялото им земно съществувание почва и свършва с едно тире, дето накрая увисва на плочата им тъпо и безсмислено. Като че не човек е имал на негово място, ами суха клонка. Напълнила се с дървесен сок, разпъпила се, сетне и се тръпнали жилите, изсъхнала и паднала на земята при другите. Нищо не зависи от нея от началото до края. Да пази Господ от такива дървесни тирета. А има и хора многоточи, такива, които нито можеш да ги предвидиш, нито да усетиш как са те хванали за кракляна. Като 3 стъпки към нещо започнато, което няма да свърши. Защото потъва в края на живота им като попарен цвет. Нещо са искали да кажат, някого са искали да обичат. Всичко при тях остава минало неизречено. И такъв беше и дядо ти Филип. Заключваше думите си в края на устата и мъкваше на средата на приказката си. Когато разбрах, че ходи при баба ти Севда, го заключих в малката кухничка и 3 дена не го пуснах да излезе. Давах му по една чиния нарязани ягоди под вратата, колкото да не припадне от глад. На 4-тия влязох при него, той седнал в ъгъла до вратата и тераска с ножа по дървото на шкафа. Дълбая риски и ги нарежда една над друга, като стълба. Там го оставих да се катери сам по себе си и излязох. Мина 1 година така. За тази 1 година 7 пъти го заключвах и 7 пъти го пусках. И нито веднъж не си помислих да го оставя. Не съм го питала нищо.
и той нищо не ми рече. Спря да ходи на пазара и до Коледа легна болен. Лежи и студена пот тече от него. Пари за дърва така и не останаха. Добре, че майка ни беше дала одеяла. Свивах се на топка в краката му и през нощта държах завивката върху него. Като ме усетеше, че заспивам, хвърляше одеялата на земята и почваше да трепери. През деня отваряше прозореца и заставаше до него, както беше целият мокър. Не ядеше, не пиеше. Накрая викнах: баба ти Севда. Аз не мога, рекох й. Ако знаеш как, ела го върни. Дойде. Още на другия ден се пренесе да живее у нас. Носеше една чанта дюли, 2 рокли и половин ръжена питка. Това беше. С хляб и дюли вдигна дядо ти. А той, като се закрепи, извика ме в кухничката и ме заключи. Не 3. 1 ден ме държа. На другия ми отключи. Беше събрал 2 торби с мои дрехи. Мина покрай мен, сякаш бях вратата на шкафа, дето от толкова дялкане не беше останало равно място по нея. Мина и замина към града с баба ти, аз до вечерта се прибрах при нашите. По-нататък го знаеш, Гергана. След няколко месеца се взехме с дядо ти Денко. Аз тогава се ударих в земята да купим къщата срещу тази на дядо ти Филип. Но мила си бях, че като го виждам всеки ден, ще ми е по-леко. Плаках, виках, кандисаха накрая сватята и я взехме. Извъртя се живота. Народиха се деца и внуци и у нас, и у Филипови. Играха заедно, ядяха заедно, разнаха заедно. Но това търпение, дето ме заключи тогава в кухничката, цял живот ме стиска за гърлото. Ако не беше баба ти да ме хване и да ме изнесе от къщата онзи ден, сигурно сама щях да дръпна резето и цяла неделя да дера като изпъдена котка по вратата на шкафа. Защото мен са научили, че най-лошо е да се остави с човек, дето си се зарекал да ти е опора и изпътник за цял живот. Само дето опора от речни камъни не се гради. И не може да ти бъде спътник онзи, който за никъде не е тръгнал с тебе. Данила Райчева. Както добре знаеш, в началото имаме няколко въпроса, които са и същи, но да речем, че зависят от книгата. Да започнем с заглавието. Една и съща жена. Йорданка Белева в нейната рецензия го чете като една и съща българка заради реалиите, заради идеите, заради начина, по който дори е написана книгата. Но все пак ясно е, че става дума за разкази, всеки от тях заглавени с името на жена, но защо една и съща, след като са различни все пак героините? Как избра това заглавие? Заглавието общо взето се роди малко след средата на написването на книгата, защото вече имах по-ясна идея как искам да я подредя, имах по-ясна идея за концепцията на самата книга. Една и съща жена, защото се опитах да направя едно напластяване на едни жени, които са толкова различни. И, в пътя, който са изминали, пътя, който предстои пред тях, в времето, в което живеят, с решенията си, които взимат, с всяка... почти във всеки един аспект. Почти казвам, защото още между тях всъщност е селото, в което живеят, или с което по някакъв начин са свързани. И другото още нещо между тях е това, че нямат нищо общо. Да. Просто се опитах с това заглавие да обобщя женския образ, който се опитвам
представя по някакъв начин и да покаже, че той е доста по-всеобхватен, отколкото можем да си представим. Чрез литературата, чрез изкуството и като цяло. Женски образ, дори нали, по никакъв начин не се изчерпва с тези 14 образа. Но да, това беше основната ми идея. Знаеш, че после питаме за редактора и за художественото оформление, започни с това, което за което ти се говори повече първо. Корицата е възхитителна, аз съм се съобразила с нея. Но също за първи път ли издателство Ерго в лицето на Данила ни гостува всъщност през него? Мартин Христов. Той е много най-важната фигура в това издателство, самото издателство. Разкажи ни как работи с него. Ние се познаваме, но никога не сме разговаряли с няколко, с когото той работи много близо до текста, а не се е погрижил само за формалния момент. Как работихте заедно с Мартин Христов? Работата с Мартин Христов беше много, мога да кажа, много спокойна. Като редактор беше изключително либерален, мога така да кажа. Имах възможност да погледна, защото за първ път изобщо работя с редактор. Това е първата книга, която издавам, първия ми досек изобщо с издателство и не знаех какво да очаквам. Очаквах доста по-тежка редакция, доста, нали, може би заради неувереността, която има вследствие на липсата на опит. Но работата с него не беше нищо такова. Беше изключително педантичен. На някои от разказите ме върна и вместо той да направи някаква по-тежка редакция, ми каза аз сама като ми бяха да си ушлайфам още малко текста, за което съм много благодарна, защото съм се връщала така към преди изобщо към редакцията, към първоначалния си ръкопис и виждам разлика. Наистина виждам моментите, в които е играла ролята на редакцията. Понеже засегна темата за корицата. Корицата е дело на много талантлив художник. Лиляна Борянова се казва. Аз първоначално, разбира се, като една жена, веднага, нали, когато започнах да работя по книгата си, първото, което си представих, беше каква корица ще има книгата, но нямах някаква ясна, конкретна идея. По-скоро някакво усещане беше в мен. Усещане, което Мартин обаче много добре улови. И ми предложи Лиляна, като ми каза, разгледай, тя има много хубави неща, много хубави работи, взете по принцип, но може да се измисли нещо. Добре, да аз не я познавам. Разгледах и нещата и харесах на нейна картина, която в момента, в който ми попадна, просто беше не е тази обаче. Това е интересната история тук, че когато я харесах тази картина за корица, се оказа, че Лиляна междувременно подготвя една книга със свои илюстрации и е включила картината в своята книга Острови. И нарисува тази, която изобщо беше възможно, както се бях влюбила в първата картина, тази. Просто това си беше това, което исках, без да го знам. И оцели точно десетката с това, с топлата гама, която използва, с всичко. Образа, който е точно това, което се представя. Иначе тези две илюстрации имаме радостта човека, който ги е направил, да е с нас. Е моята много добра приятелка Исела Ладжова, която е много талантлив художник. На нея обяснение ни трябва. Аз просто казах, че искам
да ми нарисува билки. Тя ми каза, дръж ме бирата и ми покачи. Това беше. Много съм благодарна, защото просто работата с нея не беше работа. Работата с нея беше да ме познава за времето, за което се познаваме, да знае точно какво искам. И така. Моля? Добре. Разбира се. Заповядайте. Здравейте. Вие познавахте ли текстовете в сборника или така, просто отговорихте на молбата за билки, които да... Всъщност да, някоя част от тях, всъщност не цялата, естествено, но бях запозната, да, с част от нейното творчество вече. И си бяхме говорили доста преди това. Да знаех за какво става на въпрос, че става въпрос за жени. И общо взето нямаше как да не сложим нещо такова в книгата. И за мен беше чест да го направя. А всъщност това какви билки са? Ние нямаме. Да, значи в началото имаме небен. Да, в края завършваме с медичната, да. Синято цветница, медична. Защо избрахте точно тях? Някаква символика ли стои зад избора? Т.е. символично и през тяхното действие конкретно ли беше този избор? Или просто са очевидното много красиви? Тя като спомня, тя да каже. Аз спомням много добре. Метличината беше мой избор, защото много държах накрая да има метличина, който е така свързан по някакъв начин с последния разказ. Другата билка, която трябваше реално да бъде в началото на книгата, Невена, беше избор на Айсяо, защото тя искаше да нарисува, да изобрази някаква летовита билка. И беше така проучила за свойствата на Невена, че от тях се правят различни мехлеми. Просто тя се вдъхнови от лечебните свойства на тази билка и това беше нейният избор. Спомняла си. Тя притесни не може да ни се спомня, но Да, така е. А вие вече четохте ли книгата? Да. Имате ли разказ, към който имате особен сантимент по някаква причина? И точно този, който прочетохте в началото. Точно този, който прочетохме. Да. Така, съвсем не случайно на всички ни този разказ въздейства по-специално. Добре, много благодарим. Какво според вас е най-важното, което трябва да се случи на тази книга, в която всъщност тези две изкуства присъстват едно до друго? Какво пожелавате на тази книга на Данила? Пожелавам и те първа да разцъпва, защото смятам, че е възможно. Все пак е минала една година, но смятам, че тази книга те първа ще разцъпва и много хора всъщност ще преоткрият себе си в тази книга. Сега някои хора я смятат за женска книга, но и аз не смятам, че не е със сигурност изцяло женска книга. Всеки може да се преоткрие вътре и общо взето смятам Данила за много така вдъхновяващ човек. И чакаме даже втората книга. Така ли? Ето ние имаме новина. Представяйки първото, чакам, благодарим много за тази. Ние се стремим тук да получим информация, която гостите
по друг повод и на друго място не са успели да извадят от себе си, но вие успяхте да извадите. Много благодарим. Чудесно. Благодарим. Благодаря. Данило, докато Александър се настанява, ще споменем, чухме много хубави думи, и Михайла Илиева, която знам, че също е много важна за тебе по много линии. Тук ще цитираме, разбира се, в ролята и на автор на рецензия за книгата ти. Тя пише така: разказите са концептуално свързани. Заглавията носят имена на различни жени, а една тънка нишка преплита съдбите на 14-те героини в сборника и образува прозаически цикъл. Сега ние тук няма да задаваме въпроса какво мислиш ти за това, което Михайла Илиева така твърди, но така или иначе Сашо загадна, че ние ще пожелаем отново да се върнем към заглавието. Нека да добавим сега към него имената на героините. Разкажи ни как и се спря на тези имена. Аз после ще допълня, защото те питам, но не искам моята илюстрация да изпреварва твоя отговор. Защото ще спомена друг автор с много характерни имена на женски персонажи. Авторка. Но за това след малко. Взето, повечето тези имена са ми много любими и звучни български имена. Нямат някаква... повечето нямат някаква символика. Съжалявам, че по този начин мога малко да разочаровам, но основното, което ме волеше, беше да не са имена на хора, които са в близкото ми обкръжение, защото нямаше да мога да се... Това е важно уточнение и всъщност така доста определящо. Аз те го питах, защото винаги, когато съм на литературно четене и така има атрактивни в някакъв смисъл, специфични, за мен така доста сантиментални имена на героини, особено по-стари български имена, на женски имена. Бойка Силова, вероятно, добре познаваш нейното творчество. Имената на нейните героини са така в този регистър, ако мога да кажа. Никла, Ройна, Кадифа и така нататък. Да подредих в този ред и твоите. Винаги задавам този въпрос. Ако той се струва така прекалено повърхностен или заобиколен, съжалявам, но привилегията да съм от лявата ти страна я имам. Затова позволих. Добре, т.е. тук няма да има какви още имена за тези, които още нямат сборника. Също след малко ще споменем и други хора от близкото ти обкръжение с имена на жени. Така беше въпросът. Всъщност. Добре, нека да зададем въпроса. Кое в разказа е най-важното за теб? За мен е най-важно първо заглавието. Но за теб кое е важното? Сюжета, персонажите, емоцията? Усещам, че с времето и с опита, който натрупвам, защото той не е голям, но усещам, че променям малко по малко стила си, усещането, което влагам в прозата си и в поезията си по някакъв начин. И някак си понякога това, което ме води в един разказ, е емоцията и поезията в него. Друг път е сюжета, защото по една или друга причина вече имам някаква представа какво искам да се случи с героите ми. Често обичам да казвам, че в това отношение пиша може би малко шизофренично, защото се оставям да ме води наистина емоцията. Не знам това нещо дали с натрупването на повече опит би се променило, но за момента мисля да се оставя на този инстинкт, защото успявам да усетя по този начин как да
как да подредя разказа по начина, по който е вече в главата ми, без да го знам. Добре, сега, Сашо, извинявай, знаеш, че аз си позволявам. Да, може по някое време да се включиш, но няма да е точно сега, защото мисля да помоля Данила за нещо, което ти внимавай къде оставаш чашата, моля те. Ние тук счупихме половината инвентар на заведението, за което Сашо не се извинява, а аз сега те моля... Ето, това беше начин да се извини, защото не е път. Извиних се, има го на запис. Данила, по-късно искахме да те помолим фокуса да се обърне към епилога, но пък нека да чуем сега, може целият, той не е много така обемен, може отказ от него, който ти прецениш, и после всъщност ще ти зададем въпроса за този епилог. Има жени отпечатъци. Ръцете им ухаят на запържен лук и ефтин прах за пране. Очите им търсят играчки по пода, а косите им са винаги вдигнати на кок. Такива жени не разместват въздуха около себе си. Влизат в стаята ти, докато спиш, за да затоплят занети. Стоят чинно по пейките, наредени през няколко метра като стражи. Охраняват детството и коленете ти, докато заякнеш достатъчно и тръгнеш да въртиш педалите на собствения си живот без помощни колелета. Докато се усетиш и вече си в края на пътеката, те са те пуснали. Има жени, които не знаят какво е социална мрежа, но могат да оплетат спасителна само с няколко думи. Жени без поезия по рафтовете си, които стихоплетстват вечер до главата ти, когато вдигнеш температура на 6. Когато вдигнеш първата си чаша джин на 16, когато търсиш сили да вдигнеш себе си на 36. Има жени безделници, такива, които минават през теб като ток. Разшиват съзнанието ти и тръгват по конците му грациозни и прелесни като акробати. Никога не падат по гръб, а когато дойде края на номера, им скачат от високите нишки на обичта ти и се приземяват с прецизно преобръщане във въздуха и още по-прецизно между ребрата ти. Има и жени без делници. Те разсипват празник на масата всяка събота сутрин. Поръсват го с пудра захар и го оставят да пуши до чашата с липов чай. Говорят малко. Сядат на масата за кратко и изпращат на прага дълго. Понякога с дни, понякога с месеци. Връщаш се, а те още са там. Замесват в едно изпращането и посрещането ти и ги оставят да втасват до следващия път. Има жени без сребърни пръстени, но с златни пръсти, които минават по челото ти като купчета лед по време на треска. Жени с престилки вместо рокли, които са купили в себе си първата и последната ти Коледа вкъщи. Обичта ти към Джорджини цяла една година в университета, когато не ядеше месо. Има жени, които оставят след себе си картини, бизнеси, стихове. Разписват се по тях, имената им наследяват годините след смъртта им. Има и такива, които оставят след себе си теб. Да носиш пъстрите им очи и да наследиш живота. Включи се, Сашо. Аз ще се включа след като зададеш въпроса за епилога, защото аз имах други въпроси, които минахте покрай тях. Ти стремуваш ли се от въпроса за епилога, Сашо? Не, защото е твой. Не мога да се срамувам от нещо, което не съм свършил аз. Данила, всъщност, нека добавим към епилога и това, което е... Сега знам, че пролога така се пише от други, но това е твоя. Прочети го, за да допълним последното парченце от... На жените отпечатали себе си в мен. Данила, как се яви решението за епилога и всъщност защо неговия статут е този на епилог? Всъщност тук в основата на този текст има
нишки към нови сюжети, които могат да бъдат разгърнати. Тук има разкази, които така не са пожелали да се превърнат в жанра си. Те са останали като едно обяснение. Разбира се, обяснение в любов. Но как избра това да остане така? Той да остане накрая, да бъде изход, но пък за хора като мен, които четат отзад напред, да бъде ключ. Аз завърших с това, което ти прочете второ. И някак за мен тази книга има две лица, два входа. Разкажи ни историята на този епилог. Епилога, да, не е типичен епилог. По-скоро изпълнява малко по-различна функция. Истината е, че двете бяха заедно и исках да ги оставя заедно. В този случай се намеси Мартин, който каза, че трябва посещението да бъде на първата страница, другото да го оставим като финал, да бъде в края. Този епилог всъщност е самото посвещение. Няма как да говоря за книгата си без да го спомена. Това тя е идеята за нея, всъщност желанието да я напиша, разказите в нея, всичко се роди общо взето заради това посвещение. То беше първото, което се роди. Заради много близки до мен жени, които си отидоха в последните години и които обаче оставиха след себе си много. Епилогът по някакъв начин в книгата, докато го писах, някак си представях в един от разказите. Сега от вълнение даже не мога да се името, но има една сцена с една игра на бутилка. Никога не съм, с един слънчев часовник. Докато пишех епилога, в съзнанието беше тази игра и това мислено въртене на тези жени, които просто се сменяха като някакви кадри в съзнанието ми. И е посветен до голяма степен всъщност и на тези жени. Да, и до някаква степен всъщност епилога е едно обяснение за останалите. Играем на никога не съм. Всички сме насядали в кръг. В средата има празна стъклена бутилка, която въртим. Когато бутилката спре, момичето, посочено от нея, довършва изречението. Никога не съм. Никога не съм целувала момче. Никога не съм карала кола, никога не съм плувала в реката, никога не съм правила секс. Гледам как Катя се смее високо и шумно, как капризите постепенно изчезват и тя става една от нас. Всички сме заедно в този кръг. Него няма начало или край. Така подредени приличаме на голям слънчев часовник. Без да осъзнаваме, сами откоряваме последните детски спомени и пускаме по течението на едните лета, затворени за винаги в онази бутилка. Не знаем дали ще имаме сили да плуваме срещу това течение. Не знаем дали това, което днес никога не сме, някой ден няма да даде отговор на толкова много незададени въпроси. Знаем единствено, че този момент няма да се повтори. Идните дни ще слагат върху него камък след камък, докато това лято не повехме под тежестта на времето. Бръчките по кожата ни ще бледнеят пред тези в паметта ни. Ще се лутаме, ще се губим, ще сме различни в една обща цялост. Всяка от нас се ражда, търси своите отговори, греши всеки ден и умира светица, за да стори място на другата. Защото макар да вървим в различни посоки, всички търсим в реда на земята частица от райския хаос. Възможно ли да се включа или срещаме?
Би могло, но... Утре, примерно. Включи се. Включи се. Чудесно. Всъщност, това, което се прочете от Михаила Илиева за това, че все пак този сборник има някаква концепция, тя до някъде стана ясна, но връщайки се към това за момент, защо най-често, така да го кажем, жените са свързани? Защо всички тези жени са свързани с селото и защо избра по някакъв начин там да ги запратиш? Откъде дойде тази идея? Или така се появи първия разказ, изведнъж дори тези, които не са на село, сякаш те дори го носят в себе си. Как се случи това? Това беше идеята на сборника или просто това, което разказите сами ти подсказах? Има една приказка, че всеки художник рисува себе си, всеки писател описва себе си или съответно различни части от себе си. Селото е много важна част от моя живот, защото аз съм много тясно свързана с родното си село Драганово. Въпреки че живота ми е тук, живея тук, работя тук, в всяка една възможност, която имам, се прибирам на село. Там съм отраснала, там са били тези жени, всъщност, на които е посветена и книгата. И когато започнах да пиша, те жените самите те се поставиха там. Последствие вече това беше основното, което ме водеше. Заедно с техните истории бях поставила, може би, една по-малка цел, но така с много желание. Не знам дали съм успяла да го направя. Да направя едно не точно хронологично описание на живота в селото, но понеже различните жени живеят в различно време. Някои живеят в съвремието, някои живеят преди 20, преди 50 години. И около тях живота се променя. Прави ми впечатление напоследък за щастие, може щастие, едно завръщане към селото. И се надявам тази тенденция да продължи. Говоря за млади хора, които търсят там по-спокоен живот, може би да избягат от града, защото има нужда да обърнем поглед малко поне към селата, защото, както например в един от разказите описваме едно училище, пред очите ми са оставали сгради, които се опразват, хора, които заминават в чужбина и не се връщат повече. И това по някакъв начин има някаква носталгия, която не ми е била основна цел, но исках да штриховам поне малко тази реалност, която всъщност е толкова позната, че да забравяме, че съществува. Не знам дали има някакъв смисъл това, но просто се опитваме да не я виждаме много често, а тя е там. Сега следващия въпрос. Аз ще си върна с това, че не ми давахте думата известно време. Пък аз ще се върна към предишния си въпрос. Стана дума за женските имена, които не присъстват в сборника, защото са част от твоето близко обкръжение. Аз няма как да не спомена Здравка Евтимова, защото в едно свое интервю ти казваш, че първоначално именно тя те вдъхновява да пишеш проза и нещо още по-интересно, да включваш в прозаическия текст поетически елементи. И неизбежният въпрос, когато авторът е талантлив в повече от един жанр, е как ти как да зададем въпроса, Сашо, за да звучи кога историята е подходяща за стихотворение и кога за разказ? Данила, ние знаем, че ти пишеш и поезия.
време, с неудобство го казвам, но например в ученическите си години, малко след това в университета, обръща внимание повече на западна литература, може би заради образованието ми. Съм чела повече американски, английски автори. И първата ми среща с съвременната българска литература беше Здравка Евтимова. Първият ми сборник, който прочетох, беше Юлски разкази. Много ярко е в съзнанието ми момента, в който... Защото аз го слушах и след това си го купих. И слушах първия разказ. Спрях аудиокнигата и бях не знам, бях се потресла, не бях чувала някой по този начин да пише проза. Впоследствие вече се разрових и намерих други вдъхновяващи автори, но тя беше човека, който ми даде ми кораж, че мога да разкажа една история по начина, по който я чувствам, без да чувствам някакви ограничения в формата, може би. Не знам. И да, тя ми беше много голяма помощ след това и самата тя в Созопол, когато сме си говорили, изключително скромен човек. Не мога да си представя някога на нея на живо да й го кажа това, защото най-вероятно ще бъде много неудобно. Но да. Сега може би няколко въпроса тук има. Единият ще го зададе Северина след малко. Но тъй като ставаше дума за поезията, твоята поезия малко така не я спомена изобщо. Въпрос е за езика на една и съща жена, защото на мен първото, което ми направи впечатление е най-вече начинът, по който сравняваш езика, с който си служиш, лексиката, с която боравиш. И видях, че писалите за книгата по различен начин това го осмислят. Но на мен ми е интересно как успя, докато редактираш, да не премахнеш част от тези описания, защото те всъщност са много живи в книгата. И езика е много образен. И понякога тези образи, да се върнем към селото, понякога тези сравнения, тези образи, с които си служиш, те са пряко свързани с обстановката. Т.е. те създават настроение, придават допълнителен смисъл, но освен това всъщност спомагат да се изгради и усещането на персонажа. Това ми се стори едно от най-важните неща в книгата. Ти от чисто езикова гледна точка, ако щеш. Как се родиха тези сравнения? Това от поезията ли дойде или заради влиянието на други автори, в хубавия смисъл влиянието всички се влияе, дори тези, които не го признават? Как се случи? Откъде дойдоха тези сравнения, метафори, различни изразни средства? Може би това е тази граница, за която говорех, която винаги съм се притеснявала, че трябва човек, за да пише, трябва да влезе в определена рамка. И някак си успях да се отпусна, да използвам тези метафори, които така или иначе в поезията си използвам и обичам да използвам. Единственото ми притеснение беше да не прекаля, да не пресоля точно манджата. В тази връзка пък Мартин също така имаше моменти, в които ме връщаше. Впоследствие, когато започнах, имах възможността да се запозная с други автори, да говоря. Спомням си с Манил Вилински сме си говорили в тази връзка, защото той беше чел един мой отказ. И той ми каза, понякога режеш, понякога махнеш някаква част от това, защото да, много е хубаво и много боли понякога, когато трябва да го махнеш, но не може да ме преслагам всички метафори, които ми идват. То се обезсмисля по този начин. Се опитах да намеря някаква златна среда в тези сравнения. Иначе езика като цяло е нещо, което е толкова близко до мен, че беше също абсолютно
диалектиката, нашия си диалект на моменти, който се опитах да предам през думите на някои от героите. И си доставих такова удоволствие с това. Беше... Знам, че на моменти звучи малко архаично, но просто... Първо, че този език все още си живее. И все още, слава Богу, успявам да намеря хора, с които мога да говоря на него. Някои от тях даже ми научават на нови думи, които мога да използвам. Понякога ги забравям, но просто няма как. Но беше ми огромно удоволствие да пиша на нашия си диалект. Да, ние спорихме за една дума, даже дали фактивния или пасивния речник, защото аз съм от наоколо и за мен е фактивния, но явно зависи кой кого пита. И този език, този жив език в литературата е използван, но архаичен не. Ние също доста се чудихме коя да е точната дума, с която да го опишем тези думи, защото някои от тях не са устарели, някои от тях все още се използват, но не толкова често. И това богатство на езика според мен е важно за една книга, независимо каква и кога е писана. Пък и някои от тези героини, знахарки, баби и така нататък, те би следвало да говорят малко по-различно, нали? Така че струва ми се, че това добавя към самата книга, към нейното послание, към нейната идея. Северина, ще попитате ли нещо за Созопол и други подобни любими ваши места? Аз ще се върна на Здравка Евтимова, понеже Саша преди малко ми отне възможността да продължа с въпроса си, защото всъщност гледам в листа, за да си спомня коя година, 22-а, завършва майсторския клас на Здравка Евтимова. Ти завършваш майсторския клас. А през 23-та си стипендиант на фондация Елизабет Костова в Созопол, Созополските семинари по творческо писане. Аз чак не мога да си прочета въпроса от завист, толкова ми е трудно. Извинявай. Това е човешко. Малко Какъв въпрос? Да, аз съм наясно, затова го дали вербализирам. Извинете ме, това е човешко. Данила, ти какво научи от тези работилници? Отговори по-кратко и на тази първа половина. На втората обаче отговори по-обстоятелствено. Ако ти си ментор на някой от тези творчески работилници някога, в Созопол или на някъде, ама в най-добре Созопол, някак се успявам да ти го пожелая въпреки всичко. Какво би? Тоест какво получаваш оттам и какво всъщност би дала? Какво би... Какъв ще е твой зрителен нагъл към онова, заради което всички завиждаме? И да виждаш, аз сме да се прави. Какво научих в това време, в което бях на тези на Созопolските семинари, на майсторския клас по Здравка Евтимова? Научих няколко неща. Едно от тях е, че имаме изключително талантливи млади хора, които нямам търпение все повече и повече да се чува за тях. Срещнах страхотни хора. Това е може би най-важното нещо. Хора, с които мога да говоря не само за литература, за всичко, което ме вълнува, изключително ерудирани. Някои от тях са ви гостували, да. Ето Михаил, например, я срещнах при Здравка Евтимова. Евгения Дидева ви е гостувала в фестивала лято. Научих от техническа гледна точка, получавах страхотни предизвикателства и при Здравка Евтимова. Видях една различна гледна точка и различен начин на мислене по време на процеса на написване на нещо. Защото при нея пишехме на място, тя ни даваше едни провокации, с които имахме определено време, в което можем да напишем разказ. Докато в Созопolските семинари работихме вече написани текстове и на място ги редактирахме. Там пък ми беше изключително ценно да видя точно това окастрене
на текста и кога по-малкото всъщност означава повече. А пък ако някой не отида там като нещо повече от човек. Когато? Аз зададох грешно въпрос, аз ако ли казах? Аз казвам ако. Но бих се опитала да дам същото нещо на хората, които срещна там. Бих се опитала да ги провокирам, да излязат извън зоната на комфорта, която сами са си изградили по време на писане на проза или на поезия без значение. И бих ги предизвикала да четат литература, която е различна и далечна от тях. Това се оказа нещо много важно за развитието, поне в моя гледна точка, за развитието на един човек. В тази посока мисля, че е много важно да се предизвиква. Аз няма да казвам благодаря ви, че пляскате за Данила, така трябва. Някога е хубаво, когато публиката сама реагира и не се налага да подсказваме, че автора заслужава аплодисменти. Дано пожелавам ти и аз да отидеш там на тези творчески работилници и класове и ти да ги водиш. Аз не завиждам, се радвам, че някой има възможност, но няма и да дирижирам автора, защото уж не го правихме, не сме в час. Кой дирижира автора? Колко кратко да отговаря, колко дълго. Те може да отговориш колкото дълго си искаш. Без това ние, докато не слезем, най-много някой да ни изгони. Аз ще се върна на книгата, защото, нали, все пак за нея става дума. Аз после пак ще се върна на Здравка Ефтимова, ако продължаваш да ме тосваш. Чудесно. Добре. Един от въпросите, върху които така до последно дискутирахме, беше свързан с самите сюжети, защото в тях сякаш фокусът пада върху определени случки, но изглежда, че те са обичайни. Влюбвания. Сега не знам дали хората масово тровят няколко, както в първия разказ, но да речем, че се случва. Но останалата част от ситуациите са сякаш по-обичайни, обикновени. Не знам дали това се дължи на този стремеж към универсалност, за който ти говориш в началото покрай заглавието. Но в крайна сметка пък има други много важни ключови събития в човешкия живот, които определят как продължаваме да живеем, независимо колко е лесно или трудно след това, които са помежду другото включени. Сякаш се преминава набързо през тях. Въпрос е как всъщност избираш къде да поставиш акцент? Върху коя случка, върху кой момент? Защото в Зоя е малко по-различно. Във всеки разказ, разбира се, има една или повече случки, но понякога към тях има различна история, дори в курсив представена. Тук там е. Но как избираш къде да е фокус? Ти спомена за чувството, емоцията, която те води, но все пак трябва да знаеш и къде да спреш и как да започнеш разказа. И тези обикновени неща понякога са акцент. И им придаваш магия през езика, през метафорите, през сравнението, които очевидно явно са на мен са ми любими. Така поставяш акцент върху кое събитие да се случи. Може би тук е важно да спомена, че жените в една и съща жена са умишлено обикновени. Защото обикновени в смисъл, че не може да се каже, че това е някакъв букет, ако мога така да кажа, от силни жени, решителни, които по някакъв начин се проявяват нещо. Не, напротив, някои от тях са силни, някои от тях са изключително страхливи, нерешителни, случват си някакви неща с тях. В този ред на мисли и самата сюжетност на разказите е такава. Понякога разказа ме водеше в една много по-динамична и по-сюжетна посока. Друг път си беше един по-монотонен някакси и самата обстановка вътре в главата ми, в която след това се предаде на листа, беше
по-отихнала, ако мога така да кажа. А как съм усетила къде да сложа акцента? Ами, не съм. В смисъл, тук просто... Нали, в никой случай не се сравнявам, но веднага ми идва за Ана Каренина, където нали, не знае, автора не знае, че ще да се ожени. Тоест, друга идея. Тръгна обаче да не знаем, че ще се ожени. Малко и при мен така се случиха нещата. Някога знаех края, преди да знам всичко останало, понякога стигах до някъде, давах си почивка и акцента си. Някак си се наместваше. Не мога да... Имаше моменти, в които наистина разказа си ме водеше. Не е било някакво съмислено по някакъв начин. Не е задължително да бъде. Северина, искате да... преди плантата, може би да дадем думата на някой друг в публиката, защото те са събитието на всяко наше събитие, но аз не искаме да забравим отново да им дадем думата. Иска ли някой, който е прочел книгата или знае за следващата книга и иска да ни изкаже още нещо за нея, да се включи сега? Тук отзаде, добре. Заповядайте отпред обаче, защото не стига, че сте зад нас, ами няма и да ви чуват. Заповядайте. Няма нужда. Супер, много яко. Не се познаваме. Ти си изключително скромен човек, много миличък. Получих книгата подарък, може би беше март месец от моята приятелка Виржини. Знам, че беше студеничко. Имам посвещение от теб, имам си автограф. И просто толкова много ми хареса. И тя като ми каза, че това всъщност ти е първата книга, нали, освен поезията, и аз си казах, къде си е крила този талант и защо, нали, чак все едно, защо чак сега, нали, за този талант? Тоест, наистина си талантлива. Много ми харесва. И представи, нали, так едно такова студеничко времето. И аз съм се завила с юрганчето и съм си пуснала нощната лампа и започвам да чета и не мога да спра, не мога да спра. И сигурно ще да прочета за една вечер, обаче ако не беше мъжа ми до мен, нали, който да ми мрънка, че му светя в очите, затова я разделих на 2 вечери. Но беше страхотна, много ми хареса и с нетърпение очаквам следващата. Не знам дали има следваща, нали, но я очаквам. Много ми харесва стила. Нали, усетих, върнах се назади към бабите. Нали, това ми стопли душата, връзката, нали, с нашите баби. И защото аз съм имала така силна връзка с тях. И моят въпрос е дали има в тези истории, дали си ги чувала от някъде, дали някой ти е разказвала нещо, или са си и само на твоята фантазия, или така са ти разказвали за някакви случки в Драганово, нали, за някои жени. Така съм си мислила дали това наистина са някакви истини. Има една истина в цялата книга, една цяла случка, която е реална. Това е бунта на жените. Мисля, че на друго представяне съм го казала, но пък може би е нещо, което някои хора не знаят. Описала съм бунта на жените в Драганово по време на една от годините 19-та година, мисля, 18-та или 19-та година беше. Когато го писах, го проверих естествено следствие ми си, губи се с 1-2 години. По това време всъщност аз ще ви го прочета за финал. Тук що реших какво да ви прочета за финал, за да не ви го разказвам. Но това е единствената случка, която е реално, всичко останало е художествена измислица, може би с изключение на някои разговори. Някои от героините ми, например, има един поучителен тон, с който говорят, който малко граничи до... Точно поучителен ми идва да кажа.
уроците, в кавички, които се опитват да предадат. Едната ми баба, Бог да я просто беше изключително така, силен характер в това отношение и много често, когато си говоря с нея, имах точно едно такова усещане, че по този начин се опитва да ме получава. Имаше една нейна приказка, Дани, като ти каже едно нещо, стъпи на него и продължи нататък, не го проверяваш, да го проверяваш проверено. Това всеки път, когато се чудя за нещо си, ние като някаква мантра. И може би някакви като усещане, някакви разговори, някакви свои малки скрити неща, които съм подпъхнала вътре в разказите, но цяла случка е само тази. Ами, това исках, аз нямах търпение да ми дадат думата. Да ти кажа, че се супер. И чакаме следващата. Много ми харесва стила, харесват ми тези старинни думи. Всичко много ми харесва. И аз от моята баба съм така, имам много спомени за неща, които ми е казвала. Тя ме е учила да правя балончета с дъвка. Тя ме е учила да танцувам. Казвала ми, нали, като излизаш навънка, винаги си погледни носа, вътре да няма нещо, нали, въобще трябва да си... Просто трябва да си перфектно. Много неща съм учила, някакви древни нещица, обаче, нали, баба ми е била... Двете ми баби бяха тотално различни. Едната никаква домакиня, другата пък супер домакиня. И просто съм учила такива едни древни неща от нея, дори във връзката с мъжете, нали, какви трябва да бъдат взаимоотношенията. Така че... На мен баба ми даваше само един съвет, когато излизах вечер и ми казваше: дръж се на положение. А пък моята баба ми казва: внимавай къде водиш мъжа си, защото нищо не знаеш, там под масата някой ще го ритне, ще го бутне, ще го погали по крака и така се развалят това семейство. Момичета, мисля, че само аз го спазих, защото аз така се удържах на това положение, аз не съм омъжена все още. Вече важно е да спазваме съветите бабини, но без да прекаляваме. Аз много гледам моя мъж, къде го слагам на масата, докъде сядам. Вече бабините съвети ги спазваме. Благодаря, много ми харесва. Благодарим. Да, Александра, покани още хора. Вие защо не кажете? Да кажа ли моите баби какво сме научили? Да ям. Най-вече, защото не ям. Да, благодаря. То ми е комплимент. Някой друг иска ли да се включи? Така давам време понякога да говоря празни неща или повтарям едно и също. Особено авторите, като вие, че не ми разбират въпроса, повтарям 10 пъти. С надежда, че ще оцеля правилния начин. Да, не се разбираш вече. Някой друг иска ли да каже нещо или да попита нещо? Данила, сега е момента, в който да я тормозите публично, после може и отделно частно да я тормозите. Само синдикално. Заповядайте. Много се радвам, че сме заедно тук тази вечер. Аз не съм чела книгата, но ми се нахлуни душата, докато те слушах, на няколко пъти щях да се разплача. Наистина имаш прекрасен стил. Нетърпелива съм да прочета за бабите от Драганово, тъй като това е нещо, което ни свързва. В момента ми се забравя въпроса, да. Съгласна съм, че един писателник трябва да предизвиква себе си и в тази връзка ти би ли се предизвикала с роман? Ами в процес на предизвикателството съм. Съм сигурна, че това ще ми отнеме много време, много работа, защото много работа е това. Убедена съм, така че се надявам след известно време да мога да се похваля с роман. Аз пък ти пожелавам да не тръгваш с тази нагласа, много бързо да получиш прозрение за сюжета, героите, емоцията. Много ми допада това, което каза, че
пишеш водена от емоцията. Смятам, че това е един много правилен път. Остави се героите да те водят, сърцето да те води, емоцията и очакваме още такива прекрасни, разтърсващи емоционални творби. Много успех!